И накрая Голголта. Това е арамейската дума на езика на Христос, на еврейски Голгота, на арамейски Голголта. Ще разгледаме арамейския смисъл, така както го разбира Христос, така както е във същност. Дълбоката тъмнина всъщност е вечна скритост, а чистите и достойните се връщат в тази скритост. Скритата дълбока тъмнина, това е самата скрита божественост. Самата скрита божественост. Прасветлината, но забулена. Това е майстер Ехард. Прасветлината, но забулена. Истински християнин, мистичен, наречен още дзен християнство, проповядвал християнство. Неговите големи шефове го препоръчали да проповядва Библията. След време, като чули какво проповядва, се хванали за главата и го завели в инквизицията, но това е друга тема. Ако трябва след време, ще ви разкажа неговите битки. Така. Бог на арамейски означава Ай. Трябва да замени съществото, наречено човек. Той трябва да се роди в дълбините на човека. И човекът, за да отиде при Ай, даже Аврам използва тази дума, както и да има, макар че тя минава незабелязано, човек, за да отиде при Ай, т.е. при Бога, трябва да се раздели с всички свои добри неща в себе си. Радост, увереност и забележете какво казва майстер Екхарт. Даже и блаженството. Раздела дори с блаженството. Когато човек е отдаден изцяло на Ай, на Бога, тогава любовта ще го умъртви и после ще го възкреси в дух и истина. И обяснява: любовта първо те унищожава и това е нейната велика милост. После идва другата нейна милост. Възкресението на Голголта. На Голголта трябва да си напълно умрял и изпразнен, за да си готов за излиянието на Ай, на вечния живот. Тук и най-малкото непослушание вече означава неподготвеност. Това те връща в света. Когато любовта ти към Ай е истинска, тя ще те убие, за да те възроди във вечността. Завинаги. Ето защо е велика любовта. Само тя умее да убива и да възкресява. Но не всеки е достоен за нейното убийство. Преди време, спомням, ви казах за богомилите на кладата. Само достойните. Един обикновен свещеник ще изцапа огъня, ще изцапа идеята, ще изцапа всичко. Не само като миризма, не само просто на всякакви нива. Само достойни хора и всъщност не инквизицията, а самия Бог ги избира. Бог се превръща в инквизиция, за да ги превърне в свои същества, да ги слее със себе си. И всъщност това е най-хубавото нещо, което може да се случи на една душа. Голгота. Всичко друго е някак си празно в света и е без значение. Така, ще продължа. Значи, не всеки е достоен за убийството на любовта, т.е. казано по друг начин, за нейното благоволение. Тя избира, защото тя има в себе си окото, окото на Бога. Ако любовта, казва майстер Екхард, не убие човека и всичките му азове, включително и висшия аз, всичко друго в света
вече остава безполезно. Ако адът ти носи смърт, това е жалка смърт. Но любовта е веща, защото само смърт, която идва от любовта, е съвършена и добра. Тя дава после стократно. Когато адът те омъртви, т.е. законите на света и щастието, за което говорих, всичкото и то омъртвява, когато адът те омъртви, той те съединява с преходното. Когато любовта те омъртви, тя те отделя от преходното, т.е. от глупостта. Любовта е веща. Тя те убива и те разделя от всичко добро и приятно, за да те направи алма. Алма е друга арамейска дума, означава вечност. Затова те убива любовта, за да те направи вечност. И казва, мъдра е любовта. Когато адът те убие, ще се раждаш и умираш в преходното, в глупостта. Когато любовта те убие, тя те спасява от преходното, от глупостта. Тя те води в Бога. Голголта е метод на Ай, метод на Бога. Голгота е навлизане на Бога в тебе. Това е неговия начин. Значи, Голгота е навлизане на Бога в тебе. Това е начинът Бог да познае себе си в тебе, т.е. Бог да познае себе си в себе си. Тогава вече идва пълнотата. Това, което говорихме и другия път ще говорим, протагонът при Орфей. Тогава вече идва пълнотата, тогава вече идва целостта, тогава вече идва вечността.